What the f was that? И здравейте, аз съм ви Разбеге и тук сме с Никой и правя кандидатура за Buildcraft. Ето, това е тук, така, трапеза, така да се каже. Тук има шоп, това са картините. Тук си има печка, крафтинг тейбъл, евили, един стъв. Тук съм направил DJ Super Mario Proto. И да мисля да излизаме навън. Това не съм откраднал мапове. Аз сам съм си го правил, вижте с листата. Тук, нали, все пак да предеш. И тук има доста железни врати. Така съм го направил. Уидарските ни. Както видите, не съм на супер лъсък свят. И басейнче. Толкова да може да си плува, да излизаш, натапаш се. Тук е шопа. Нищо особено, нищо. Просто. Значи, да знаете, че това доста време отнема, защото е доста голямо. Вижте, от този ъгъл до онзи ъгъл е доста голямо разстоянието. И доста така време ми отне да го направя. Да ме оцените. Аз директно в клипа ще си кажа, значи на 12 години, 1-2 часа сърваме. Още другото, 5 години играя Minecraft. Друго, какво да кажа, очаквам отговор в YouTube или не знам, Skype, може би. Мисля да за... чакайте. Ако не сте забелязали в дупла след това. Сигурно някой ще си помисли, това празен покрив. И така. Ето, вижте, там има стъкла. Тук е джукбокса. Още го държа. Ето за това. Това съм го нарекал стената на картините. Така, тук има разни повтарящи се картини, но това е заради текстчер пака, иначе ако включа на дефолт, може да видите, че не е така, но ще ми крашни играта, защото снимам и така. Това тук се е получило така една смеска. 1, 2, 3. Разделено е. На части се прави малко по-така, докато се смени. И тук ще ни крипърчета, печка пак и тук разни неща. Надявам се, че ще ви я харесва. Играл съм на креатив, защото не мога да събера толкова айтеми на survival. За да ви покажа толкова картини ми трябваха и толкова голямо пространство. И доста е ходени в недъра, това ще стане. Аз видях днеска обявата и за един ден на survival това не мога да го направя и реших директно да го правя на креатив. Така. И мисля да ви е харесало, че ви е харесало и айде чао!